Днес ще разгледаме енергията на ноември 2025 за вашата зодия Риби. Ще поговорим за любовта, работата, финансите, здравето и разбира се ще завършим със специалния съвет от Вселената, който този месец носи точно за вас. Останете с мен до края, защото ноември обещава да бъде дълбок, духовен и изпълнен с промени, които могат да преобразят живота ви по най-красив начин. Ноември 2025 е месец, който ще активира вашата интуиция и вътрешен свят, скъпи риби. Енергията на този период е силно емоционална, но и изключително вдъхновяваща. Първите седмици на ноември ще ви подтикнат да се отдръпнете от външния шум и да се вгледате навътре във вашите чувства, мечти и истински желания. Много от вас ще почувстват нужда да приключат стари ситуации, да освободят негативни връзки или просто да направят духовно прочистване. Втората половина на месеца обаче ще донесе нов прилив на енергия и възможности за промяна. Това е идеално време за нови начала, за изява на вашите таланти и за проявяване на силата на въображението ви. Вселената ще ви подкрепя, ако следвате гласа на сърцето си. В любовта. Ноември ще бъде дълбок и трансформиращ месец за рибите. Ако сте във връзка, ще усетите желание за повече емоционална близост и разбиране. Може да се повдигнат стари теми или неразрешени чувства, но това ще ви помогне да изчистите връзката си и да я издигнете на ново ниво. Ако сте необвързани, планетите ви насърчават да отворите сърцето си за нови хора. Има шанс за неочаквано запознанство, което може да започне дори онлайн или чрез творчески проект. Това не е повърхностна енергия. Това е любов, която може да ви накара да повярвате в чудеса. Важно е да не се вкопчвате в миналото и да не идеализирате хората около вас. Погледнете реално на чувствата си. Любовта, която търсите, започва първо с любов към самите себе си. В професионален план ноември ще бъде активен и продуктивен месец. Ще имате възможност да изразите креативността си, да внесете нови идеи или да се заемете с проект, който отдавна планирате. Рибите, които работят в сфери, свързани с изкуство, духовност или грижа за хората, ще усетят вдъхновение и подкрепа от колеги или влиятелни личности. Възможни са моменти на разсейване, но звездите ви съветват да се концентрирате върху дългосрочните цели. Ако останете фокусирани и подредите приоритетите си, ще направите впечатляващи крачки напред. Финансово, ноември е месец на стабилизация, но и на осъзнаване. Ще получите неочакван приход или подарък, който ще ви зарадва. Не е време за големи рискове или спонтанни инвестиции. Вместо това, се съсредоточете върху това как да направите бюджета си по-балансиран. Малките стъпки и разумното планиране ще ви помогнат да се чувствате по-сигурни и спокойни. Ако имате творчески талант, този месец може да донесе и първите финансови резултати от вашата работа, особено ако сте вложили сърце и постоянство. Здравето на рибите през ноември изисква внимание към емоционалното състояние. Вашата чувствителна природа може да усети по-силно напрежението от околната среда. Опитайте се да прекарвате повече време сред природата или в спокойна атмосфера. Практики като йога, медитация и дихателни упражнения ще ви помогнат да възстановите вътрешния баланс. Избягвайте прекомерната работа и безсънните нощи. Това е месец, в който тялото ви има нужда от нежност, почивка и грижа. Съветът от Вселената за риби през ноември е: не се страхувай да пуснеш старото, за да направиш място за чудото. Вселената ви подканя да се доверите на процеса на промяна. Всичко, което изглежда като край, всъщност е ново начало. Не се съпротивлявайте на трансформацията. Приемете я като част от вашия духовен път. Това е месец на вяра, прошка и вътрешна сила. Когато се освободите от миналото, ще позволите на чудесата да започнат да се случват. Това бяха звездните послания за зодия Риби през ноември 2025 година. Надявам се да ви помогнат да преминете през месеца с вдъхновение, яснота и увереност, че Вселената винаги ви подкрепя. Ако това видео ви е харесало, не забравяйте да се абонирате за Астро Вълшебство, да харесате видеото и да споделите в коментарите как се чувствате като риби този месец. Помнете, интуицията ви е вашият най-силен водач. Доверете й се.
Следвайте сърцето си и нека Вселената ви подари своите вълшебства.